Брой 6 на информационния блок на стадиона ще видите кой победи и кой загуби в зимните контроли в последните 7 дни. Къде ще ходят футболистите на Балкан Добра поляна? Къде няма да ходи новото попълнение на Месамбрия Валери Стоянов? Както и още интересни новини. Има вариант Балкан Добра поляна да проведе подготвителен лагер в Турция, научи Бургас футбол. Предстои да бъде уточнено кога би било най-удачно есенните шампиони в БЛФГ център да заминат на подготовка. Припомняме, че миналата година по това време Балкан посети южната ни съседка и дори игра контрола с отбора на Къркларели. За идното лято е предвидена подготовка в Гърция. Марин Ценов и Живко Стоянов дебютираха за Ахелой с голове в първата за тази зима контрола, която момчетата на Недялко Москов спечелиха с 7-6 срещу юношите младша възраст на Несевър. С 5 гола се отчете бързоногото крило Красимир Павлов. В отбора бе привлечен и Пламен Крумов, който скоро ще направи дебют за потенциалните шампиони на А-регионална група. Контрола на изключително високо ниво изиграха отборите на Месамбрия Несебър и Бяла река Тополица в първа за тази зима среща, която бе организирана лично от burgasfutbol.com и се проведе на помощното игрище на градския стадион в Несебър. Домакините спечелиха матча с 4-1 с късни голове. Два пъти се разписа Пламен Валешков, а по един път точни бяха Михаил Карагьозов и замесения в трансферна драма Валери Стоянов, който избра Месамбрия, което означава, че няма да ходи в Ахелой. Посочените два отбора ще се срещнат в контрола идната неделя от 13 часа в Несебър. Вратар и нападател са най-новите попълнения в Мастер. Старши треньорът на Бургазли Нено Ненов вече може да разчита на Здравко Недялков, който идва от Олимпик Бургас, и Николай Стойчев играл за последно в Тунджа Ямбол. Зимната подготовка на Бургазли продължава в домашни условия, а стартът на пролетния полусезон в В група бе отложен с една седмица. На 26 февруари Мастер ще е домакин в дерби матч на Раковски. Идната събота, 18 февруари, Миньор 1934 Рудник ще проведе първата си зимна проверка, информира менеджерът на отбора Пламен Симеонов. За спаринг опонент е избран Свети Влас. Контролата ще започне в 14 часа на стадион Георги Генчев в Рудник. Ще дебютират няколко нови момчета, част от които ще бъдат на пробиг. С 5 състезатели се раздели участникът в БЛФГ Юг Спарта Бургас. В различни посоки поеха Бекир Кадил, Станко Минев, Станимир Стоилов, Станислав Статев и Стоян Николушев. На техни места ще бъдат взети нови състезатели. Първата предсезонна контрола на Спарта ще е с 4-то дивизионния Странджане Царево на 26 февруари неделя. Амбициите са да влезем в окръжна група, независимо дали ще ни бъде лесно или трудно. Важно е да го постигнем. Ако не е тази година, до година. Нямаме намерение да се отказваме. В бъдеще, ако имаме разговор с един сериозен спонсор, може да атакуваме и В група. Първа предсезонна проверка осъществиха футболистите на Балкан Горица. За контрола те гостуваха на Слънчев бряг и завършиха наравно, като изравнителното попадение за 3-3 вкара менеджерът Христо Апостолов. Другите два гола бяха дело на Яни Василев. За Балкан в игра се появиха няколко нови момчета, които карат проби в отбора. Очаква се през новата седмица играчите от Горица да осъществят нова контрола, като в момента се уточнява името на предстоящия съперник.
Капитанът на Алтай Карагеоргиево Сюлейман Сюлейман информира Бургас футбол, че предстои да се проведе събрание, на което ще се обсъдят важни въпроси, които касаят отбора. На дискусията ще се коментира варианта домакинските срещи през пролета да се провеждат в Пирне вместо в Айтос. Ще се разсъждава и по отношение на зимната селекция. Нека да мине събранието, след това ще има новини, заяви състезателят с номер 10 в Алтай Сюлейман Сюлейман.